Проучване на потребители на смартфони, които са се преместили между градове в САЩ, установи, че преместването в среди с по-висока степен на ходимост е увеличило среднодневното ходене с 1100 стъпки. Изследователи от Станфордския университет анализираха данни за 248 266 дни от стъпките на 5424 потребители на приложението за смартфона Zoom Argus, които са се преместили 7447 пъти между 1609 града в периода от март 2013 година до февруари 2016 година. Участниците, които са се преместили от градове на 25-я персентил по ходимост към такива на 75-я персентил, са запазили повишените нива на активност в продължение на поне 3 месеца след преместването си. Допълнителните стъпки са се състояли предимно от умерена до интензивна физическа активност, като големи увеличения на ходимостта от 49 до 80 точки са били свързани с около 1 час повече такава активност на седмица. Проучването установи, че 42,5% от участниците са отговаряли на националните насоки за физическа активност за умерена до интензивна дейност след преместване на места с висока степен на ходимост, в сравнение с 21,5% преди преместването. Компютърни симулации, базирани на данните, предполагат, че увеличаването на ходимостта на всички градове в САЩ до нивото на Чикаго или Филаделфия би могло да доведе до това 36 милиона американци повече да отговарят на насоките за аеробна физическа активност.